Аз предполагам, че сте прочетели информацията от сайта на областна администрация. Най-подробно там са описани нещата. 6 са новите случаи, доказани за днес. Активните случаи в Русия са 29, от които 9 са на болнично лечение. Останалите са на поддомашна карантина, като от тях 6 са безсимптомни, останалите имат леки симптоми, като лека кашлица, хрема, субфебрилна температура, отпадналост. Това са им симптомите и всички са под домашна карантина. Вчера сме връчили 37 предписания за установени случаи за такива, които са контактни. Днеска се връчват още 25 предписания. Днеска съм издала две заповеди за отмяна на заповедите, издадени предходния ден за спиране дейността на областна администрация и общината. Днеска се отменят тези заповеди и двете институции си работят. Сега нещо вие, ако имате да ме питате. 13 имаме от други области, които са на болнично лечение, 12 от Разград и един от Търговище. Болните са в трите болници – Белодробната, Канев и Умбал Медика. Една жена има починала тази нощ, която беше от село Вазово, Разградско, на 77 години. Тя беше с придружаващи заболявания, хипертония и затлъстяване. Тази нощ на 77 години е починала, беше на апаратно дишане в Умбал Канев. Това мога да кажа, ако нещо имате въпроси. Колко общо са тестваните хора от служителите на областната администрация? Ами вчера бяха 10, които са тествани, от които 8 излязаха отрицателни, двамата заместник-кметове излязаха положителни. Връчиха им се нови предписания, защото те имаха предписания за контактни, сега им се връчват вече за доказан случай с COVID. Имат контактни в домовете си. Иначе днес продължаваме на останалите. Значи те са още 21 и други излязаха. Значи днес към 23-4 проби ще вземем от домовете им, тъй като те са под карантина и няма как да идват да се изследват при нас. Понеже започнахте по-рано от обявения час, колко, може би сте казали, колко са контактните на кмета на областта? 31, от които на 10 вчера са взети проби за PCR, 2 са положителни, 8 са отрицателни. Днеска продължаваме да вземаме проби от останалите 21, но има и други изкочили, така че повече ще са взетите проби. Проучванията продължават и днеска ще излязат още доста контактни, предполагаме, на тези нови 6 случая, които също ще бъдат проучени, ще им се връчат предписания и така нататък. Целият ден колите ходят по домовете, по адреси, за да връчват предписания, да вземат проби. Отделно изследваме персонала на ЦСМП Руси във връзка с случаите там, които се явиха положителните. Отделно ще изследваме, даже почнахме да ги изследваме, персонала на пожарната. Предстои други да се изследват. Така че изключително голяма дейност имаме. Персонала е много натоварен, работят без почивка от както е започнала пандемията, и събота, и неделя, и след работно време, и така нататък. Има ли контактни от други градове? Има предвид събитието на 2 юли. Тук е персонала на пожарната. Като мониторинг такъв им правим, защото те са също рискова група. Тъй, че предстои други да се изследват, които са рискови, като гранична полиция, и тях ще изследваме по-нататък и така. Социалните домове ги изследвахме вече, персонала и домуващите, всички бяха отрицателни, някъде към близо 1000 души са изследвани. Спешна помощ, защо се изследва само тези, които са на работа, тези, които са под карантина, какво рискове за тях? Те не са рискови, защото те са си в домовете. Фактически са под карантина. Ако някой има някакви симптоми, доли и леки, той ще бъде изследван. А тези, които работят, са на работа, се изследват с оглед на това да не се заразят и други хора. Евентуално, ако се установят положителни, те ще бъдат отстранени от работа.
Има ли контактни на кмета от други градове? Има предвид събитието на 2 юли? Да, има двама души от София, за които сме сигнализирали Реза и София, и те вече ще ги поставят под карантина. А проби? Еми, те не ще се решат сега. Аз Състоянието му е добро, стабилизиране, има бронхопневмония, лекуват го. Стабилно е състоянието му. На Дунавмост какво се случва? Ползват ли се термометрите за отчитане? Ползват се камерите и термометрите се ползват, когато нещо има проблем. Ами в момента основно се попълват декларации, по-малко предписания, тъй като основно идват от страни, които са от Европейския съюз, по-малко от рискови държави и трети страни. В момента страшно много декларации се попълват на транзитно преминаващи, на такива, които идват от страни, които не са рискови. Така, денонощни са дежурствата, 43 души от персонала са включени в графика. И така. И господин Колев, ако може да се включи, дали нещо предвид на разпорежението на министра на здравеопазването в всеки областен щаб да се вземат конкретни мерки? Да. Това, което бих искал да кажа, първо да призова жителите на област Русе да бъдат максимално отговорни. Отговорни към себе си, отговорни към своите роднини и близки. Да бъдат мислещи хора и да реагират така, както налага реалността, в която живеем. По отношение на мерките, които допълнително биха могли да се вземат, те не са нещо ново. Отнася се по-скоро за по-стриктен контрол, който очевидно се налага предвид това, че голяма част от гражданите с някаква тежест понасят мерките, които са наложени. Така че мерките, които се изискват, ще бъдат контролирани от органите, на които това е възложено, най-вече от полицията. Това обаче не изключва и обществения контрол, затова молбата ми към всички пък е там, където се вижда нарушение на мерките, да бъдат сигнализирани съответните органи за предприемане на мерки. Благодаря ви. Доктор Николова, към вас имам въпрос, ако позволите. Вчера управител на Белодробната болница доктор Дачев обясни, както и вие после, че господин Пенчо Милков, кмета на Русе, е имал симптоми още от 2 юли. Какво е направил той, след като се яви на откриване на плоча, контактувал е с напаване на плоча, контактувал е с други хора? Също как бихте определили неговото поведение? Ами, сега се мога да коментирам от негово име нещата. Не, вие поспозвали с него. Просто една небрежност за мен е допусната, която не би трябвало. Би трябвало още от самото начало, когато е получил симптоми, да вземе мерки, да се изследва по нея, да види какво е положението. По принцип ние всички хора, и сега предупредих и господин Колев, и господин Недев, и Енчев, преди това да предупредят персонала при най-малки симптоми, всеки един да взема мерки, да се остава вкъщи, да се изследва и да не идва на работа, защото по този начин, знаете, се заразяват останалите хора. Да работи се на закрити помещения, въпреки дезинфекциите и мерките, които се вземат, по въздушно капов път се предава инфекцията и оттам идат и тези много случаи, във връзка с дискотеки, балове. Видяхте в Търново, в Пловдив, абитуриенти заразени, сватби и подобни масови мероприятия. Резултата от това сега се вижда на практика и в тая връзка да ви кажа, че се отменя празненството Деня на отдиха в Николово. Няма да се проведе, както и операта е била, имало предвидени техни мероприятия, концертни тук, и те се отлагат като цяло, за да не се събират много хора. Тези събирания, знаете, много трудно може да се спазват нещата. Дистанция не се спазва и след такива мероприятия обикновено се явяват нови случаи. И основно на това, според мен, се дължат в момента завишаването на заразените. Хубавото е, че малко хора са в болници в сравнение с тези, които са доказани като заразени.
И тежките случаи също са малко. Ние до сега единствено тази жена е включвана на апаратно дишане. Всички други са излекувани или пък са в стабилно средно-тежко състояние и всички се при тази ситуация се биват излекувани. За така наше щастие. А какви са били симптомите на кмета на 2 юли? Защото може да са били такива, които... Да. Ни бяхме написали в предходната информация какво е. Имала е, усещала е, че има лека температура, кашлица лека, нали, общо неразположение усещал и отпадналост. Но това не му е попречило 5 дни да ходи на работа и да се среща сега, с хората. Да, там... Тоест достатъчно много, за да се усъмни човек. Значи, сега той не се знае къде се е заразил и как е станало. Просто явно не си обърнал внимание. Покрай многото ангажименти, които има един кмет, е станала белата. Как се определя той къде да бъде настанен? Тоест кмет е в тук диспансера, останалите има? Ами, просто самите пациенти, нали, решават къде да отидат по принцип. И ако има места, съответно ги приемат. Ако няма места, се насочват към друга болница, която към момента има свободни легла. Към момента почти всички болници имат така легла. Най-много болни от Разград има в Медика. И един-двама ли са, мисля, че от Русенска област. В Белодробната болница също има доста болни, но в Канев има много свободни легла. Там има двама или трима от Разград и трима, мисля, че от Русе. Там има 12 легла в инфекциозно отделение и 30 легла в бившата Медика Кор, където беше болницата, където, е, където са и апаратите за вентилация. Те имат 4 апарата такива за вентилация. И там по принцип е предвидено да бъдат като цяло и по-тежките болни в тази част на болницата. Тя има отделен вход за персонала, отделен за пациенти и няма кръстосване на потоци, което е много добре.